И още едно предложение за финал на предаването, само че за изложба. Аналогии. Такова е заглавието на новата изложба на Стефан Петрунов, подредена в столичната галерия Аросита. Аналогиите на Стефан Петрунов ни ангажират политически, правят ни съпричастни и също толкова чужди на света. Дават дистанция и визия за изчезнали образи и прехвърлят смисъл към съвременни. Това казва кураторката Ирина Дакова. А какво казва художникът, ще видите в следващия репортаж, с който ви казваме и довиждане. Довиждане от мен, ще се видим утре. Двете големи живописни платна са едно от първите неща, които наистина впечатляват, когато влезете в галерията. Да, това мисля, че всеки може да се сети, който живял по времето на соца за такава сценка. Правена е по снимка. Стара. Развалена снимка. Но естествено аз съм я променил, но темата и сюжета ми е много близък. Много разнообразна изложба. Живопис, видеоинсталации, колажи. Да, това беше идеята да покаже нещо, което не съм работил. За пръв път пробвам видео, анимации. Една малка инсталация има там, която представлява образи, познати ни от социализма, нещо като соц-поп-арт. Миналото ме вълнува непрекъснато и ми е безкрайно интересно. Намирам си образи, снимки в интернет, навсякъде. Смесвам ги с образи от съвремието, дори правя и гротески, както с другаря Ленин. Защо? Защото отразява така много дълбоко възмущение, гняв от несвършващия комунизъм в България. За това, че той бил представен и идеализиран дълги години наред. И защо не сега един нов прочит на неговия образ. Защо използвате аналогии като философия на тази експозиция? Защото някои неща приличат и до ден днешен. Също някои неща се повтарят. И това е въпросът да разберем къде е нашето място в това динамично време. Ето там има политическо видео. Това пък показва заливащата ни информация всеки ден. Нещата, които се случват. Свърх ги минало и сегашно. Човек накрая става объркан.